Днес ще ви представя казан за домашна ракия от неръждаема стомана на световно известната марка Вевор. Моделът, който ще покажа, е 70 литров, като материалът е изцяло сертифициран за контакт с храни. Много често в нашия онлайн магазин Mobile 1 получаваме запитвания от клиенти какво реално се съдържа в комплектовката, дали е нужно да се купува нещо допълнително, за да може да започнат да дестилират веднага. Отговорът е прост. Не. Всичко нужно се съдържа вътре. Затова днес ще отворим заедно 70 литров модел, за да ви покажа реално какво съдържа цялата окомплектовка и за какво служи всяка една част от казаната. Казанът първоначално е с фиксиран капак с специално 6 скоби. Първото, разбира се, е капакът. След него в казанът има така нареченото второ дъно. Това е специално дъно, което не позволява на материалът и на по-гъстите джибри да залепнат по време на дестилация. Изключително важен, особено когато се работи с много гъста киша. След това идва моментът на така нареченият охладител. Охладителят на този 70 литров модел е с стоманена серпентина. В него влиза и излиза специален маркуч с една допълнителна помпа, която ще ви покажа след малко. Тук идва момента да видите, може би, най-важната част от тази серия. Това е вторичният съд на казаната, по-известен като тъмпър. За разлика от другите казани, които използват обикновен тъмпър, в който се слагат билките, този модел разполага с специална куполовидна система, която работи с керамични топчета. Керамичните топчета допълнително неутрализират вредните фракции и по този начин правят дестилата значително по-мек и по-приятен на вкус и аромат. Идва време да ви кажа какво съдържа тази кутийка. Това е последното нещо от казанът, като в него има следните неща. Първо са включени абсолютно всички скоби и кранчета, които се използват по времето на дестилацията. Към него има също керамичните топчета, които се поставят директно в тъмпър казанът. Имаме, разбира се, мерилка. Това е специфично за модела. Нека да обясня за тези от вас, които не знаят. Това е специален клапан, който се слага, когато в казанът вместо джибри за варене се слага материал за ферментация. Когато се затвори казанът, този клапан не позволява навлизането на въздух в самият казан и по този начин се спестяват и различни окисления и лоши вредни вещества да влизат в него. Реално той се монтира в тази част. Пак казвам, само когато се използва за ферментация. Така, разбира се, е включен с маркучите, които трябва да се сложат на ето тази водна помпа. Специфичното при този модел е, че използва водна помпа, която да циркулира постоянно в охладителната част и по този начин да прави добър и постоянен поток на вода към реално серпентината. По този начин се създава, разбира се, по-добро втечняване на дестилата и по този начин, естествено, ще се получи по-добър материал. Относно помпата. Препоръчваме помпата, когато се монтира с маркучите към охладителя, да има достъп до течаща вода. Желателно е, колкото по-студена е водата, толкова по-студена е серпентината, толкова по-добре ще се охлажда парата. Допълнително си има и спиртомер и уплътнения, които са изключително важни за модела. Често получаваме въпроси дали са включени. Да, реално това е уплътнението, което се монтира на казанът преди да се затвори.
И последното нещо, разбира се, това е вече допълнителен джоб, който се слага между джибрата и между това второ дъно. Реално това е цялата окомплектовка на модела. Както виждате, има абсолютно всичко нужно, за да се започне дестилация веднага. Имате всички нужни клапани и връзки, имате специална помпа, която да охлажда кондензатора и серпентината, имате специални керамични топчета, които се монтират тук. Реално, когато се сложат, тяхната функция е изключително важна. Те неутрализират летливите вещества и в допълнение подобряват качеството на дестилата. Това е клапанът, който реално се използва само единствено когато в съдът се слага продукт за ферментация, не за варене. В друг случай, когато не се използва, се слага така нареченият термометър. Сега ще ви го покажа. Термометърът е, мисля, че ето тук, нека да го отворим. Ето това е термометърът. Термометърът се монтира ето тук. По този начин ще следите с абсолютна точност кога и как започва целият процес на дестилация. Надявам се да съм бил полезен. Показах ви един от най-добрите модели. Ако искате, погледнете, имаме и много други различни такива. Ако искате домашен казан за ракия, посетете нашия онлайн магазин mobile1.bg. Може да видите долу в описанието. Този 70 литров модел може да го откриете на страхотна цена, като напишете отгоре в търсачката кодът на продукта 55323.